Енергийните министри от Европейския съюз обсъждат предложението за икономия на газ. Срещата се провежда в Брюксел и е заради несигурността на руските доставки, заради войната в Украина. Пореден повод за това дойде в понеделник, след като Газпром обяви, че намалява отново количеството газ по Северен поток 1. Още по темата ще научим сега от международния ни редактор Любомир Бояджиев. Добър ден! Да, добър ден. Поредната крачка от ескалацията на този газов конфликт дойде в понеделник, когато Газпром обяви, че за пореден път намалява подаваното количество газ по Северен поток до 33 милиона кубически метра дневно. Това е едва 20% от пълния капацитет на тръбата. За сравнение, в момента поне е такът 40% от капацитета, което също е драстично намаление. От Берлин посочват, че Москва нарочно ограничава подаваното количество. Руснаците пък твърдят, че това решение е взето по технически проблеми. Съвсем наскоро имаше отново технически проблеми, свързани с една от турбините за газопровода. Сега друга турбина пък се оказва проблем, но пряката последица е ново покачване на цените и невъзможност за европейските страни да попълнят хранилищата си преди настъпващата зима. Като по случайно съвпадение, решението на Газпром идва в момент, когато европейските страни обсъждат драстична мярка, въвеждане на икономии в размер на 15 на 100 от потреблението си, за да ограничат количеството газ в опит да попълнят газохранилищата. Дали това ще стане, ще видим, може би, до края на днешния ден. Европейците обявиха, че са твърдо решени да не допускат разединение, защото няколко страни поискаха изключение от общите ограничения за потреблението. Това са предимно южните страни, където потреблението по принцип е по-малко, но сред противниците са също така и Германия и Франция. Вижте какво казаха европейските министри днес на енергетиката. Зимата идва и не знаем колко студена ще е тя. Но това, което знаем със сигурност е, че Путин ще продължи да играе мръсните си игри, като злоупотребява и изнудва с доставки на газ. И това е нещо, за което трябва да подготвим нашите домакинства и икономики, трябва да ги защитим. Вчерашните изявления на Газпром още веднъж подчертават, че трябва да сме готови за евентуални съкращения на доставките от Русия във всеки един момент. И за да сме готови за това, трябва да действаме веднага. Всичко това се прави от Русия нарочно, за да затрудни максимално подготовката на европейците за зимата. Това е открита газова война, която Русия води срещу Обединена Европа. Газовото изнудване на Европа, което се задълбочава всеки месец, е необходимо на тази терористична държава, за да влоши живота на всеки европеец.